една полезна техника, така Bear Grylls Styles, като слизате, нали, по склон, гледате да слизате, нали, на една страна и с лице, в смисъл, когато тръгнете да падате, ако вземете да падате, не дай си боже, тръгвате с лице към склона и когато тръгнете да падате и се фащате за самия склон, за нещо и така, няма да се претрепете. Ай, че толкова съм се правил на Bear Grylls. Май не се хвали. Голяма нещо ти планината, бе. Май е порез от каменяци. Просто нямам думи. И сега ще слеземе долу и ще си насечем малко сняг, за да имаме какво да пиеме вода, нали? Да, направо. Ще си стопим до вечера на огъня? Или не с дъха си? Или само с силата на мисълта и по-добре? Айде, Bear Grylls. Bear Grylls. Bear Grylls, бе! Аз чувам грил. Да си питам, да, той е някакъв цъкър. Но как е името за жус? А? Как е името за жус? Bear Grylls. Bear, мисля, че като мечка се пише. Bear Grylls. Това значи да беше като печената мечка. Не ходи да го тусмеш, моля. Да, печената мечка. Няма се чуда, ако убием мечка и се изпече. Точно малко спуска, ние реших да ви покажа Винкио. Винкио. И изобщо тия черни улей, тия влажни скали. А вижте, е там уния скали какви са червени, зелени. Да, между другото, е тези скали. Спуснахме се някъде от... О, така изпуснахме, бе. Яхва ни камерата ли да върши. Ето, да. Ай, там. Ало, там ли си? За да съм по-точна. Ето там беше прахът, от където снимахме. О, звучи с пръс. Ето. Ай, къде ти пръс? Си голям зум, бе. Ето там. Изпуснаме е така от там, на там, на там. Да, и сега тук. Приключи като на крило и пред нея глава, такава прилепова такава. Кое? Ей, там, виж. Кое, Мони? Не стърчил най-чучка. Абе, то хребет ли, какво е детичка, да. Как го описах? Ей, това. Само забележете къде сме. Месецът е август. А ние седим август върху... Август най-горещото българско лято от години, да. Сам. Най-горещото българско лято от години. А ние седим върху сняг. Кво да се прави? Тръгам. Рила. Ето, и аз тръгнах да вървя по снега. После по снега, аз вървя си. Ето им се даже каменячета. Да стъпа. Здраве, вижте какво са. Панички, панички, панички. Татей, татей! Не ни трябва сняг за вкъщи. За хижата, де. Ай, се замеряме с ледния топ. Ай, двамата държим техника, не. И освен това, долу е бял. Е, къв да е? Мисълта ми е като махнеш, като махнеш горния скален слой. Извинявайте. Не е чичичо, докторе, ще трябва хора при тебе. Там горе има нека водопад. Тук не си, си. Ей! Ми ако бяха донесли ръките, можеш да си издълбаваме дупка и да си поднем вътре да стигнем. И вътре на мен си я вземе. Имаме ли? Някаква шишенца да го сложим да се оплавя. Ох, почна да ми замръзва до пътя. Нешке, спирането, ако се хрутнеш, само в камарака челно го знаеш. И в момента планът е спускане до езерото и надясно, защото малко повече каманак, ама по-малко обикаляне, за да стигнем до
до речната точка, да има хижата. А часът между другото отива към 7. Което означава, че хукваме надолу. Което означава, че трябва да се прибираме горе-долу за около час, защото не се знае зали ли сме си фенерите. Пъй да сме си ги взели. Кио файда. Кио файда тях. И така. Не знам дали забелязвате невероятната чистота на водата. Това е езерото Близнаците, нали така? Да. Близнаците. Да. Тази скала е под водата, да не си направите виждате, че отгоре. Унази също. Yes. Тук може би са 5 метра прозрачност. Това е просто... Не, ама то, защото се всъчерява, ако беше през дене, сигурно може да това бъде. А как поскачам като козел? Ами, до там със сигурно са по 3. По не 3. Тук долу може би са 2. Шест, може и 4 метра да има. И сега ще скоча, изчакайте ме, ще проверя. Може ли? Плюс! Спуснахме се отгоре. Но, додолу. Е, до нази камара. Е, там сякохме до да, на тази камара. Ето, аз ще го нося. Да, до тази камара с сняг. И след това прескочихме тези скали, просто нямаше начин друго да се направи. И си изкатерихме от тука, сега се спуснахме, дойдохме и сме тук. Не е нормално. А над нас един човек се изснива. И днеска беше само за адаптация. За набиране на височина. Ами сега. Всъщност оттам. Добре, хора, айде сега. Се умитаме, че стана никой време. Сега е време за вечеря, седнали сме отвън. И е сравнително студено за август месец. Ку бе студ? Не е сравнително, направо си е студено. Кажи ви тази скачулка. Нищо, че пише, че е 17 градуса. Да, нищо, че пише, че е 17 градуса. Трънци го генги, бър! Синороптик бегел, горите му им не струва. Нека влажност да отчитат, нека каквото искат да отчитат, не важи. Това е конспирация. Това нека си важи за София, за Казарила не важи. Някаква шумчета, взел ли си нещо? Не знам тук дали ще се вият някакви пейзажи, няма да се вият, ама поне луната е пълна. Сухо ти. Тук има още някакви хора, някакви компаники. Те се забавляват хората. Да, и те се забавляват. И в момента ще правим някаква вечеря, или поне така си мислим. И ти може да вземеш участие. Да, аз тук само за протокола да отбележа, нали, че ще ядем. И те така. Хайде, бон апетит на всички ни и на вас, да. И те така.